Глава 14. Напускането на Бог Кришна. Ом намо Бхагавате Васудевая. Арджуна, Сута Госвами отново поде, как са Кришна и другарите му, за да разбере и да научи какво смята да прави нататък, замина да го посети в града на дворците Дварака. Няколко месеца минаха, но Арджуна не се завърна. Махарджа Юдиштира тогава започна да зърва около себе си някои поличби неблагоприятни, които самите бяха страховити и непонятни. Той видя, че посоката на вечното време е променена, и това само по себе си бе плашещо знамение. Не както преди въртяха се един след друг сезоните, а хората сякаш изоставили съвсем законите, бяха станали алчни, гневливи, коварни, принизени и печелеха препитанието си по начини непочтени. Всички обикновени сделки и отношения, дори между приятели, се замърсиха с измама, а в семействата имаше неразбирателства. Между родители и деца, братя, доброжелатели, стари и млади, дори между съпрузите винаги имаше напрежение и свади. С течение на времето хората в света привикнаха към мълчността, гнева и гордостта. Наблюдавайки тези поличби, цар Юдиштира рече на брат си с глас, в който тревога прозира. Махараджа Юдиштира каза на Бимасена: аз изпратих Арджуна в Дварака благословена да се срещне с приятели и от Бога да научи какво според плана му предстои да се случи. Откак той нататък замина, изтече вече половин година. И сега аз изобщо не знам какво ли станало е там. Нима дойде време земните си забавления да приключи, както Деварши Нарада бе предсказал, че ще се случи. Единствено на него ние дължиме, царското си великолепие несравнимо, добрите си жени, живота си и своите деца, върху покорните си поданици властта, победата над неблагочестивите си врагове и следващото прераждане в по-висши светове. Всичко това възможно е благодарение само на милостта му безпричинна към нашето коляно. Просто виж, о човеку стигърска сила, колко много мъки съдбата отредила, дължащи се на планетарните влияния, земните отношения и телесните страдания. Всички те сами по себе си са доста опасни и вещаят проблеми за интелекта ни неясни. Тялото ми от лявата страна, и око, и бедро, и ръка, все трептят отново и отново. Сърцето ми да се пръсне е готово, разтупкано от неописуем страх. Във всичкото и поличби за беда прозрях. Само виж, обима, как женският чакал вие към изгряващото слънце и как огън плюе, и как кучето към мен безстрашно лае. О, тигре сред хората, Бимасена, братко, виж как кравата, животно полезно и кротко, от лявата ми страна винаги минава, а магарето, което нише добиче си остава, ме заобикаля, пък конете ми като ме видят, все ми се струва, като че сълзи проливат. Само виж, този гълъб сякаш смърт вещае, крясъкът набухала и враната в дълбочина копае и кара сърцето ми да трепери, така те дразнят, сякаш искат цялата вселена да опразнят. Гледай, дим като че кръгозорите обвива, земята и планините сякаш пулсират, чуй, гръм небето не иде май разбива и мълни и безоблачния хоризонт раздират. Вятърът духа и бучи навред жестоко, пръскайки прах във всичките посоки. Мрак навсякъде се стеле, облаци тъмни се струпват, дъжд вали от тях и сякаш не вода, а кръв изпускат. Лъчите на слънцето към заник клонят, звездите сякаш сражават се по млечния път. Създанията съвсем объркани в умая, изглежда, че плъмтят и скръбно ридаят. Вълнува се необичайно по повърхността водата, на реките, притоците, язовирите и езерата. Тревога и смут в умовете на хората се ражда, маслото огъня на приношенията не подклажда. Какво е това извънредно време, което настъпи? Какво ли предвещават тези знаци да се случи? Теленцата от виметата на майките си не сучат, кравите не дават мляко в сърдечна суша, биволите не намират никаква наслада от пашата по тучната горска морава. Божествата в храмовете сякаш скърбят, изпотяват се и плачат. Изглежда да си тръгнат са готови. Всички градове, селца, селища нови, градини, мини и ашарами са сега, лишени от всяко щастие и красота. Гледайки всички как се оплакват,
Не зная какви бедствия ни очакват. Мисля си, че тези смущения по цялата земя вещаят огромна загуба на благодат за света. Семирът бе щастлив, защото бе украсен от лотосовите стъпки на Бога блажен. Ала благодатните знаци не се виждат вече, значи на раздяла с него светът е обречен. Докато такива мисли се въртяха на царя в главата, наблюдавайки неблагоприятните знаци о Шаунака, които по това време се ширеха навред по земята, Арджуна се завърна от столицата на Яду, град Дварака. Когато се поклони в нозете на брат си изтощен, Юдиштира видя, че е необикновено сломен. Стоеше с ниско наведена от мъка глава, сълзи капеха от очите му, като от лотосови езера. Виждайки лицето на Арджуна тъй пребледняло, дължащо се явно на сърдечна тревога и раздяла, царят, помняки какво бе предсказал Нарада Муни, се обърна към него със следните неспокойни думи. Скъпи братко, моля те, кажи ми, как са нашите приятели и роднини? Как са Мадо, Боджа, Дашарха, Сатвата, Андака и Арха? Скъпият ни род Ядо как ли е? Дали прекарва дните си в щастие? Почитаемият ми дядо Шурасена, дали е в щастливо настроение? И моят войчо Васудева също е добре, нали? Как с братята си той прекарва своите дни? Неговите 7 верни жени, начело с Девъки, са всички сестри. Добре ли са те, наред с техните синове, и всяка от снахите им добре ли е? Жив ли е още цар Уграсена, чиято династия бе осквернена от злонамерения и порочен Камса? Ахридика и Крита Варма как са? И другите Акрура, Джаянта, Гада, Шарана и Шатруджи добре ли са сега? Как е Баларама, личността на Бога прославена, който е закрилник на своите предано отдадени? Как е Прадюмна на династията Вришни, великият генерал? Как е Анируда, експанзия на върховния, от сила прелял? Добре ли са всички вождове, синове на Кришна, такива като Сушена, Ришаба, Чародешна и Самба, синът на кралица Джамбавати, как са и синовете им с добродетели познати? Ами Шрута Дева, Удава и останалите, например Нанда и Сунанда, прославените, и другите водачи на освободените души, които намират се на Баларам и Кришна под защита. Дали те справят се добре със съответните си задачи и нас, вечните си приятели, още ли помнят и тачат? Дали Говинда, Бог Шри Кришна, който е върховната божествена личност и който с преданите си се отнася много нежно, в два ръка с приятелите си общува безметежно? Изначалният върховен Бог, който на всичко се наслаждава, и Баларам пред вечният Ананта сред океана Ядо пребивават, за да закрилят с добротата си цялата вселена и да я дарят с добруване и разцвет съвършени. А членовете на династията Ядо под защитата на Божите длани радват се на живот досущ като жителите на духовното небе подбрани. Просто като осигуряваха удобства за лотосовите нозе на Бога, което е най-важното от служенията, които да се отдават могат. Цариците на два ръка, водени от Сатиабама, го склониха да покори боговете, така тези царици се насладиха на неща, които са привилегия единствено на жените, на царя на райските планети, владеещ мълниите. Великите герои от династите Ядо и Вришни винаги са безстрашни, закрилени от ръцете на Кришна, затова в залата Сударма нозете им смело пристъпят, отмъкната от полубоговете бе тя като съкровище скъпо. Мой братко Арджуна, моля те, кажи дали здравето ти е добре, изглежда ми като че ли си загубил бляска на твоето тяло, дали това се дължи на отношението вяло на другите или словата им пренебрежителни заради визитата ти в два ръка продължителна? Да не би някой да те е нагрубил с враждебни слова или пък да те е заплашвал, но едва ли е това? Да не би на някой в нужда милостиня да не си раздал или обещание дадено някому да сдържиш не си успял? Ти винаги и неизменно си защитавал живите същества, които заслужават, такива като брамани, деца и крави, жените, старците, които са болнави. Да не би когато към теб са се приближили, ти да не си успял да им дадеш закрила? Да не би да си общувал с жена, чиято нравственост е под съмнение, или пък към достойна дама не си проявил подобаващо уважение? Да не би по пътя насам някой друг да те е победил, макар ниско поставен или равен с тебе да е бил? Да не би да си оставил възрастните и децата и сам да си приел остатъците от храната?
да не би да си извършил грешката непростима, която се счита за отвратителна от мнозина, или пък се чувстваш завинаги опустял, защото си изгубил онзи, за когото би живял. Най-скъпия си приятел, Кришна, о Арджуна, не виждам друга причина да си в такава скръб безумна.